Да, ще си го пина след малко. Да. Моя джоб. Я кажи, как прави котенец? Жали? Как прави котенец? Голям стърканите с гивачета. Така е. Те ми искаш да ядеш, те ми искаш да стъркаш. Определено предпочитам да те слушам да пееш, отколкото да разбираш. Гледай как ще падне и кажеш. Хайде сега, вземи книжката. Покажи, къде е кот? Точно така. Как прави кот? Как прави катеричката? Катеричката как прави? Жори? Жори? Не, така по книгата. Жори, как прави кучето? Как прави Кучето как прави? Кучето. Жори, колко ти часа? Погледна. Колко ти часа, бе, Жори? Колко ти часа? Той знае ли, че го снимам в момента? Много са кеф. Жори, Жори, кой съм аз? Кой съм аз? Жори? Няма такова Как прави търчение. катерица? Катеричката? Абе, катерица. Така танцувам. И днес не си спал, нали? Не, кажи колко е И с часа? нощи не спал. 10:15. Спането е за слабите. Нали, Жорка? Кое още животно гледам? Жорка, как прави кончето, мама? И кучето не е казал как прави. Кучето, като види на живо кучето. Така ли? Да, ти ми казал една жена, дето спаднала във възторг. Да, За нейното кучето. как прави кучето? Чули? Да. Бъл. А как? Опа! Така, после се чуя къде са изписанията. И да Как гледа? Жори? Жорко? Жори, Жори? Как прави кончето? Как прави кончето? патито, как прави патито? Чувала така да прави патито. Кончето как правиш? Той така да направи, че го по-късно. Да, беше почнал да прави кончето. Кончето как прави? Така прави зайка, така ли? Леле, тази енергия е. Какво? Жори, Стига е то. тата. Кой съм аз? Жоре, покажи тата. Кой съм аз? Жори, кой съм аз? О, Някой, който не му е интересен. нека стига толкова. Яче начини. Животно си, Жорка. Айде, стига толкова се обика.